Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Продължаваме нашия разговор с професор Румен Гечев. Господин Гечев, в първата част си поговорихме за еврото, за опасенията на хората. Нека във втората част си поговорим по малко по-такива злободневия, други злободневия. Но да започнем с съвсем наскоро преди два дни. Мисля, че от трибуната на парламента госпожа Менда Стоянова, икономическият и там в кавички, разбира се, на ГЕРБ, изчете една декларация, която лично на мене ми звучеше малко в стил 13-ти конгрес на БКП, в която България бе похвали България, че е първенец по съотношение външен дълг и така нататък, много други показатели, и призова опозицията да се гордее и да помага в този процес, вместо само да злобее и да злорадства. Как да коментираме подобни неща? Да, повода беше нечувания успех на управлението на ГЕРБ в това, че, видите ли, те са успели да изплатят 2 милиарда от дълга, да го намалят, и той да е 25 милиарда или около 25% от брутния вътрешен продукт. Нечуван успех. По-добре от нас била гордете само Естония. Гордете ли се, кажете, да. И крайно време да се гордееме. Не, не се гордееме, ние се усмихваме, не се смеем, но има една лека ехидна усмивка, тъй като подобна декларация може да се чете пред хора, които никога не са поглеждали статистика и нямат представа какво става в другите страни и народи. Та, никъде по света делът на държавния дълг, брутния вътрешен продукт, не се разглежда като показател за жизнен стандарт, за успехи или неуспехи. Защо? Ако е вярно, че... А то е вярно, че развитите страни от Европейския съюз, вярно, след кризата минаха вече, ще станат почти 10-ти години. Нали така? Да. Те се мъчат, повечето от тях, даже и най-развитите, да си свалят делът на държавния дълг в брутния вътрешен продукт. Беше минал 100% на повечето от тях. Сега те се гордеят, че техният държавен дълг е около 80-90% от брутния вътрешен продукт. И затова първия контраргумент ще бъде: с какво се гордееме? Какво като делът е само този показател от 25% от брутния вътрешен продукт? Сиреч, България живееме 4 пъти по-добре от Германия, Франция, Италия, Испания или Штатите? Или пък в Япония, където делът на държавния дълг е 220%, т.е. повече от 2 пъти по-голям от брутния вътрешен продукт? Може би ние живееме какво? Почти 10 пъти по-добре, отколкото Япония? Това е абсурдно. Освен това, този дял от 25% от брутния вътрешен продукт сам по себе си като голям успех е равен на същия дял в Бангладеш или в Екваториална Гвинея. А много по-добри показатели има Перу, Парагвай в Южна Америка, Република Конго, Демократична Република Конго, да, защото те са две републики. Значи да уточним, Демократична Република Конго бие правителството на господин Борисов да го скъсва по показател по-малък държавен дълг. Сега, казано сериозно, след като сериозно казахме какви са числата, значи никъде по света няма такова нещо. Има кретащи страни с по-добър такъв показател от България. България трябва да се измерва с Европейския съюз по жизнен стандарт. Да, държавният дълг е важен. Защо? Ние въобще не казваме, че трябва да имаме дълг като Япония. Дайте сега от 25% да го направим 220%. Защото България, преди да го направи на 220%, ще е потънала, тъй като нашата икономика не е силна като японската. Но да се правим на по-католици от папата, докато другите страни разходват от бюджета си, стимулират си икономиката, стремат се да си поддържат дълга в рамките на има европейско изискване. Какво е това? Не повече от 60% на дълга дял в брутния вътрешен продукт. Ама те всички са го нарушили всички на практика. Минали, да. Но ние, барабар петко с мъжете, ние не само, че не сме го нарушили, което е добре да не сме го нарушили, но ние сега пък ще бутаме дълга, той е 25%, а управляващите ни обещават да отиде на 20% и надолу. И затова във вашето студио ще кажа, знаете ли към какъв модел ни тласкат? Да, кажете ни към... Това е модела на един политически лидер, имаше на една съседна страна, Чаушеско, който в края на 80-те години беше решил... Това беше една налудничава идея. Да изплати всички дългове. Да нулира външния и държавния дълг на Румъния, да стане независим от лошите западни банки. Тогава детските градини не бяха отоплявани. Румънската телевизия работеше по 2 часа, от 24 часа, само един канал, което имаше един страхотен позитивен ефект за България. Това е, че румънците около Дунава научиха български език, тъй като тяхната телевизия не работеше, тази работи.
да не препоръчвам на правителството на господин Борисов така да се радва на модела Чаушеско, защото първо той завърши по един много драматичен начин, което не го пожелавам на никой в България. И второ, той няма да доведе до нищо добро. Тъй като какво казваме ние на българите? Какво ще каже управляващата коалиция в момента? Братя българи, 80% от болниците са във фалит. Закриваме болници. Вие сега за здраве трябва да тичате по 100 км до близката клиника, но това е полезно за вашето здраве. Умирате като мухи. Обаче, ей, дълга ни е само 25% от брутния вътрешен продукт. Ръкопляскайте. Ръкопляскайте, докато умирате някои. Това въобще не е за смях. Това е много сериозно. С една дума. Трябва да спазваме финансовата дисциплина, но в рамките на европейските правила, защото другите страни и народи използват дълга. Това е кредит към правителството. Ама този кредит не бива да се използва правителствения самолет, както имаше случаи, да вози певачки, танцори и други да се забавлява властта, а тия пари трябва да отидат в инвестиции на българската икономика, в нови работни места, по-добро образование за българските младежи, повече средства в училище, повече средства за иновации, както правят другите страни чрез публично-частно партньорство. Тоест, гордейки се с това ниско ниво на дълга спрямо БВП, всъщност правителството казва, ние си гордим с това, че не отваряме нови работни места, че не правим детските градини по-добри. Че не ни пука и ние нямаме нищо общо с икономиката. Те разбират пазарната икономика като някакъв враг на държавата. Те нямат нищо общо с него, нека си се развива. Какви са техните ангажименти тогава? То по света изискване към едно правителство е да създава благоприятни икономически условия според възможностите. Но да топиш безмислено дълга, когато Германия, Франция, Италия, Португалия и други използват бюджета си, за да се стимулират икономиката, пак казвам, в рамките на ограниченията, това просто вече противоречи на здравия разум. Да. Господин Гечев, използвам присъствието в студио да вдигнем една друга тема, която като че ли сега бе запушена от някакви други скандали. Става въпрос за казуса ЧЕС, аферата ЧЕС или както да наречем там. В крайна сметка, според мен, повечето хора така и не разбраха какво се случва с това дружество, коя е госпожа Гинка Варвакова, какво толкова, какво представлява тя, кого представлява, на какво ниво се намира в момента, какво чака българската държава, как, на къде върви този казус? Българската държава, това понятие се различава от българското правителство. Какво е ясно на всички? Не само на мен и на вас, да, нали, в момента. Не е ли ясно, че всъщност фирмата Inercom е новосъздадена фирма, че тази фирма има 4-5 души персонал, че това е фирма, която една голяма банка в Германия, в Австрия, а би трябвало и в България, не би следвало да продължи с разговора с нея за покупката на ЧЕС повече от няколко секунди. Просто като видят какво представлява. Като погледне, че фирмата е създадена вчера към 11:30 сутринта, че има две чистачки и един главен счетоводител в фирмата, че фирмата на популярната Гинка, нейният бизнес е, че от много интересни източници, казвам, от Чехия са дали пари, за да правят соларни панели в България. Какво е соларния панел? Като ти дадат пари, инсталираш панелчетата, назначаваш един пазач, храниш едно куче и чакаш на завоя. По високите цени. Тоест, какъв предприемачески опит? Нулев. Нали така? Да. С една дума, за да, тъй като времето е ограничено, това е фирма, която ако се яви за такава голяма сделка при нормални условия, там ще се изсмеят на такъв кандидат. Но тук не са се изсмели. Да, защо? Тук са приели Inercom и госпожа Гинка с цветя и рози, три банки в България, по публикации в печата в Чехия, цитираме. Това са Българската банка за развитие, Булбанк и Първа инвестиционна банка. Сериозни банки, които се приели, разговарали са, даже са и дали писма с гумен печат, умастилен, в който са казали, че те много, на много сериозно взимат Гинка и фирма Inercom. Те са много развълнувани от това предложение и са готови ден и нощ да работят за тази сделка. Ами тук и децата им е ясно, че всъщност по-скоро жертва на цялата тази работа става госпожа Гинка, забравих фамилията, Варбакова, и да, госпожа Варбакова и фирмата Inercom, тъй като там стоят други чичковци за тях.
А тези чичковци и лелички са от българското правителство. Мислите ли, че... Тоест няма как подобна сделка да стане без съучастието на българското правителство и на българската власт, защото се опитват да ни убедят обратно, че те нямат нищо общо, че никога не са имали нищо общо. Вижте, и изненада ни научават, че това изобщо е проблем. По-скоро бих повярвал, че Ева е създадена от реброто на Адам, отколкото да повярвам, че е възможно такава фирма да получи такива стотици милиони. Това просто не е развеселяващо. То вече е един изключителен дразнител за здравия разум. Та да оставим, както пише чешката преса, Първа инвестиционна банка и Булбанк, но Българската банка за развитие е една държавна банка. Държавна банка. И тъй като, ако си спомняте, аз все пак съм биш вице-премьер и министър на икономиката и поназнаевам как се взимат такива решения, а принципала на тази банка е Министерство на икономиката в момента. Значи, уважаеми зрители, ръководството на тази банка не може да издаде никакво писмо, не може да води никакви разговори за 60 милиона евро без какво? Без одобрение министър, вероятно, на правителството. Без министъра или премиер, вице-премиер. Даже бих казал, че би било много странно и обидно премиера да не знае това, което прави министъра. Виж, министъра може и да е против, ако премиера даде нареждане. Но без нареждане от ниво на... от министър нагоре, както каза българина, това не може да стане. По никакъв начин. И затова, ето и до момента, ние нямаме писмото от ББР. То не... те не го пращат, технически затруднения или... Ами вижте, това е една уникална сага. Тъй като към момента писмото, което, обърнете внимание, ББР не предоставя на парламента на Република България, а поправете малко греша, че ние сме парламентарна република все още така, или вече не сме. Така пишеш и в Конституцията последно. Но сигурно вече не сме, тъй като допреди малко писмото го нямаше в парламент. Твърдеше се, че писмото е много незначително. Че банката просто, когато няма какво да правят, те бият едни печати и фърлят писма през прозореца. То нищо не означавало. Даже се чудеха от банката, как така чешките колеги, аз влиза да им гледам CV-тата, кой завършил Харвард, кой Централния университет, да. Карлова в Прага, кой учил в Принстън. Те обаче не разбрали, че Банката за развитие в България, тя се шегува. Тя проверява какво са научили в Чехия. И казват, ето нашите чешки другари са се объркали. Проверихме, пратихме едно нищо не значещо писмо. Те го взели па на сериозно за тия 60 милиона евро. И обърнете внимание, това са пари, които ако Инерком придобие ЧЕС, това е заем, който е даден на Европейската банка за развитие на ЧЕС, сега па Българската банка за развитие, какво ще развива тя? Тя ще даде пари на Гинка, за да си изплаща заем. Дълга на, на придобития ЧЕС на Европейската банка за развитие. Каква романтика? Българската банка за развитие ще изплаща какво? Кредити. Или пак сме се объркали нещо? То самото име на банката не е ли, че ще развива нещо? Какво ще развива? Не е за изплащане на кредити. Богатството на определени хора. Така че, тук нещата изглеждат много страшни. Значи, към момента да се върнем на писмото. Да. Чешката държава, която е вдигнала ръце от българската държава в това състояние, иска да напусне панически, затова търси да продаде. Нали така? Да. Въпреки, че е на печалба, обърнете внимание, твърди се около 10 милиона годишно евро. И въпреки това напуска. Да, това, какви това ли притеснения има чешката държава, за да напусне при такава печалба? Така. Значи към момента в каква ситуация се намираме ние? Ние нямаме писмото от държавната ни банка, но чешката държава има писмото. Чешката държавна фирма има писмото. Частните акционери, тъй като няколко процента от ЧЕС все пак са на частни лица, и те имат писмото. Но българската държава. Госпожа Гинка и тя има писмото, но българския парламент го няма. Това е уникален случай в световната политическа и стопанска история, което доказва какво? Че някой нарежда на нашата банка да не дава писмото. Защото като дадат писмото, има две неща. Да, какво ще стане ясно от него? Първо, искам приятелски да ги посъветвам, като дадат писмото, да не си помислят, че писмото нещо е, така е правено върху него, да речеме по този начин. Нали, ако обичат, нищо да не правят върху оригиналното писмо. И второ, като дойде оригиналното писмо, ще видим, че това въобще не е едно от 100 000 писма, които те пишат на ден.
и ги изхвърлят през прозорците. Така, който мине покрай ББР, да получава по едно писмо. Познава по едно писмо, че ако е в добро здраве, нали, и ако не вали дъжд, банката би могла да му разгледа молбата за кредит. Та нещата изглеждат трагикомични от тази гледна точка. Следователно в заключение, пак казвам, не само аз, всеки здравомислен човек ще ви каже, че това беше опит да се откраднат едни огромни активи от българската държава и този опит за радост не успя. Тъй като с това да завършим по този казус, мисъл, че аз още с самото начало казах, при този огромен скандал, при положение, че ние замесихме и чешката държава, при положение, че се излъга тук, че премиера на Чехия е изпратил писмо до кабинета на премиера. След това се окажа, олеле, не е премиера, объркахме се, това е министърът на финансите. После, извинете, заместник министър на финансите, който е член на надзора. После от заместник министър на финансите на Чехия казаха, че и това е лъжа. След това вече нямаме трети отговор. Може би чистачката, нали, от някой кабинет в Чехия изпратила този хвърчаш лист. Но така или иначе, беше направен опит да се открадне от българите активи на ЧЕС за стотици милиони левове. Някои хора бяха си направили сметката, че ще имат така едни добри старини, те и техните наследници. Но не знам за кой път, от тук искам да им кажа, дами и господа, много сте се объркали. Този път номера няма да мине. Никаква сделка не може да има с Синерком, тъй като това не само е против здравия разум. Ако нашите институции не си свършат работата, чешките институции вече много се интересуват от тия процеси, тъй като и някои от техните хора не са с много чисти ръце в цялата тази работа. Та по-добре да остават на мира тази сделка и да се търсят други решения, тъй като тя няма как да стане, защото и другите две български банки, които бяха публикувани, къде господин Симов? В Чехия. В чешката, да, там, оттам се появиха, оттам получиха дума за друга информация. От Чехия, от средствата за масова информация, те вероятно са пишман, както се казва на чист български език, от това, което са направили като писма. И най-разумното е тихо, кротко, без паника, те да бъдат оттеглени, но тази сделка няма шанс, тя няма как да стане. Разбрах ви. И ако се абстрахираме от този скандал, въпреки че няма как да стане, въпросът е, че след като такава сделка не се осъществи, какво може българската държава действа рационално? Поставям хиляди условия, знам, че звучи като поезия. Удържавяването на ЧЕС добра форма ли е след подобно нещо? Значи, това е удържавяване, като няма предвид национализация, да се вземе, нали, да с автомати, да го купи държавата. Това е като случая с еврото. Никога не приемайте отговор, че е добре да купи или не е добре да купи, преди да сме видели какво? Да. Числата. Разбрах ви. На каква цена би се купило, какви ще бъдат приходите за държавата, има ли икономическа целесообразност от такава сделка. Тоест аз малко се различавам. Не мога да кажа, дайте сега да купуваме. Не, не мога да кажа и да не купува държавата. Защото тя държавата вложи 2 милиарда лева за саниране да повишава пазарната стойност на частни собственици. Някои с по 4-5 апартамента, тя ги санира хубавичко, защото те са много зле с 5 апартамента. Дигаме им стоеността. Кои? Всички данъкоплаци. Откъде на къде? Или българското село, където няма такива блокове за саниране, плаща санирането в градовете. Но това е дълга история. Та, ако българската държава намери 2 милиарда похарчи за саниране на една незначителна част от блоковете, които по принцип имат нужда от саниране, не е проблема в парите, които тя ще намери. Проблема е в дали е целесообразно, но отговора трябва да се даде след сметките. Когато видим сметките. Тогава. Благодаря ви много за този разговор. Аз ви благодаря.